Хайде, важна новина за всички тези, които се занимават с товарно-транспортна дейност. Демек возят товари с микробуси и камионетки до 3,5 тона в границите на Европейския съюз. Повечето от тях сигурно знаят новите промени в закона. Но ние да си го кажем веднъж, след това да няма оплаквания. Горбечио ти не ни информира. Казвам ви. Та от 1 юли тази година, демек другата седмица, влиза в сила новият закон за товарните бусове с тегло до 3,5 тона. А то гласи следното. Всички бусове и камионетки, които извършват международна транспортна дейност, трябва да бъдат оборудвани с интелигентни тахографи G2, V2. Тези зангъртии ще записват всички точки на товарене и разтоварване, всяко пресичане на границата и активността на шофьора. Кажи речи като онези тахографи в камионите. Но е важно да се уточни. Този закон важи само за бусовете, които преминават граница. Давам ти пример. Караш кухни, дивани или каквато и да е покъщнина от Англия, Белгия, Холандия, Франция, Германия за към България. Или наобратно. Трябва да го имаш този тахограф. Ако транспортът се извършва само в България или в страната, която живееш, примерно Германия, Франция, Белгия, Холандия, Англия, Швеция или която и да е, в страната, която живееш, този закон не е задължителен и тая джаджа може и да я нямаш. Пак е важно да се уточни, че нямаш нужда от този тахограф, ако транспортът ще се извършва до 100 км навътре в съседна държава. Давам пример. Примерно караш някаква стока от България за Румъния или Гърция. До 100 км навътре в тези страни може да влизаш без този тахограф. Няма нужда от нея. Но ако преминеш тези 100 км, то вече е задължителен. Изключения ще се правят за товари с нетърговска цел. Примерно ти имаш свой бус и караш своята си покъщнина. Да речем от Германия или по която и да е друга страна в Европейския съюз за към България. Не е проблем. Но трябва да докажеш, че тази стока е твоя и транспортът не се извършва с търговска цел. Демек не печелиш пари от това. Ако не успееш да докажеш, следват големи глоби. Тези тахографи също ще засичат шофьор да не управлява буса повече от 9 часа. Добър закон ли е? Според мен е малко тъп, защото повечето бусове и камионетки, които извършват тази дейност, са си плащали данъци това онова. Сега пък може да почнат да го правят нелегално. Както и да е, това беше набързо от мен по темата с товарните бусове. Живи, здрави и до нови срещи!